Номер 42, Петър Коконов, първи коридор. 21 век, готово съм с микрофона. Проба, майк чек. Натискам топ селек с бит като този. Не ми трябват стимуланти, нямам нищо против, не съм анти. Лично аз не пуша от високо, имам фобия. Често сутрин се прибирам, вика и ми сошия. Владетеля на живота нощния. Пезаем гол с подход на мощния. Градът на иляците, късаме ленти. Първи на финала, така че бенти. Мнението шибано, зависи го отзад. Истински или фейк, олдскул или слак. Както искаш ме наричай, знаеш през къде ми е. Дали църволяката ми дава одобрение. Нямам предразсъдъци лек, имам само едно за умника. Почерпка шпек.